Добро утро, Португалия съм. Това са работници. Това са работници. Отиваме да се разходим. И се намираме в Тавира, Португалия. Дай го. Сега ще ви покажа табелата. Айде, Тавира. Тавира. Къде чуваме? Селото ли? Ти снимаш селото ли? Показва пътя на къде да ходим. Интересна работа, сверих дата и време не се показва. За кога? Но не се показва. Чакай, остави го да гасне и после го включи да видим дали ще пътя. Да, той само пише.